Здравейте хора, ами се описва смеш пас, нали, не. Ами се опитвам, не. Какво знае? Какво ще правим сега? Ще се свържа с епилог, ще ме извикат на инструктаж, ще погледа последните 8 години и ще се върна на работа. Здраве! По едно време, като се усетих, че ме хакваха, да, опитах се да сменя, ама не можах. Ама намерих кой ни хакваше акаунта и го спряха, ама сега не съм видял. И той е хакнал. Така, здравейте хора. Извинете, че разложих така, но имам тъжна новина. Тъкмо се сдобрихме с Емилиан и те ни хакнаха пак. Нелай. Значи, хора, Когато изглежда, че имаме целия ден само с нещо си се опитвам. А това, Джоуи, е определението на свободата. Не, аз говоря за това. Но доказа, че ваниловията не е вкусен. Не е нужно. Доказах, че грешиш, значи аз съм прав. Да, доктор Тайс Аквамекс спрей за нос след черна вода от извора Аугуст. Така ли? Мисля, че ти си или Да, хора. И ни хакнаха акаунта и сега Емилиан си мисли, че съм аз. Ама вижте. Добре, аз не знам паролата. Чакай да влизам само. Сега пък не искам да изяви. Та така. Обявявам награда за този, който ми даде неговия акаунт да играя с него или пък директно ми даде акаунта му. Имам 35 смс, че си се опитвам. Не съм аз. Добре. Да. Наградата. Така. Победителят ще спечели всичко само веднъж. Значи печели едно фри интро. Той ще си смени името, защото е Ники Уей. Това е още като се бях зацепил на Ники Уей и го бях направил. Втора награда. Евротрък Симулатор 2. 32 бита. Да. Отваряме местоположението на файла. Кажи, можеш да ми се довериш? Сам. Мод. Да. Който играе CS, ще му дам всичките скинове, които аз имам на CS. Всичко това тук е скинове. Скинове. Които са плащани. Аз ги състезал и съм ги печелил. Да. Добре. Това е трета награда. И са... Само тия награди са. Да. Тези награди са за този, който... Не, скиновете не са платени, обърках се. Скиновете не са платени. Да. И плюс това ще направя нещо по желание на този, който нали, ми позволи да играя в неговия акаунт, с който има и CSGO. И ми позволи да играя с него. И ще направя плюс нещо за него. Да. Тези неща задължително ще ги направя. Чакайте, че тук да свържих. Не съм искала дете. Да, и сега ще сложи този aimbot за CS. Не за CSGO, а за CS. Те, които играят CS и са мобари. Едно време аз ги бях използвал това aimbot, но сега е друго време. Брат, никой не даде да играе в френти. Не ме лъжи, че ме пискам. Давай, добре. Влез в уличката. Не те моля, нареждам ти. Добре, хора. Това са 4-те награди. Който направи
нещата, които го казах, Се тръгнеш и не се ще върнеш бъдат написани в описанието. Ще съм много благодарен. Изключително благодарен. Добре. Спасявам ти живота. И да. Чао.